Здравей! Здравей, Роси! Днес с теб ще си говорим за това, кои са най-добрите градове в Съединените щати за високоплатени работни места още от начално ниво. Разкажи ни повече. Точно така, имайки предвид, че випускът от студенти 2023 година навлиза на пазара на труда, който е в процес на промени, тъй като големите компании ограничават наемането на служители и отменят оферти, тъй като икономически растеж се забавя. Като ново проучване, проведено от професионалната компания Resume.io, показва, че всъщност намирането на добре платена работа веднага след завършването на университет не е толкова невъзможно, колкото всъщност студентите биха могли да си представят. Просто тъкмо завършилите студенти трябва да знаят къде точно да търсят. За да състави класацията си, компанията изчислява процента на местните обяви за работа на начално ниво, които предлагат заплата над и под средното почасово заплащане във всички 50 американски щата и 223 големи града. А кои са всъщност градовете, които оглавяват този списък? Като за начало, важно да спомена Болзман, Монтана, който оглавява списъка на градовете с високоплатени начални работни места, като почти 9 от 10 обявени позиции на начално ниво. Там се заплащат повече от средната заплата в щата. Той е дом на множество технологични стартъпи, в който процъфтяват както предприемачите, така и любителите на природата, например, което го прави доста интересно място, в което можеш да се развиеш както в технологичните среди, така и, например, в туристическата индустрия. Друг отличаващ се фактор е Сан-Франциско и Окланд. Те също се нареждат в списъка доста нависоко. Това причината платени. Може би е Силициевата долина и да. Възможностите, които компаниите точно предлагат така, там. Точно така, да, възможностите за развитие там. А кои обаче са градовете, които не се справят толкова добре с тази класация? За разлика от горе споменатите вече, може да кажем, че стабилната икономика на стажаните в Вашингтон означава, че преминаването от липса на заплата към ниска заплата е често срещан преход за новите служители в организациите с нестопанска цел и федералните организации, като само малко над една четвърт от стартовите заплати надхвърлят местната средна заплата там. Следващият град, който не се справя чак толкова добре, е Хонолулу, където туризмът е огромна част от местната икономика и също така има тенденция да плаща най-ниски заплати от всички сектори. 4 града в Масачузет също опадат в класацията, като начало е Лоуъл. Според репортаж на Нью-Йорк Таймс, за пръв път в най-новата история скъпите метрополиси свидетели на повече напускащи, отколкото навлизащи в тях вишисти, като тъй като миграцията на богатство измества центъра на тежестта на американската икономика на юг, а разходите за живот в крайбрежните градове се увеличават все повече. Ниските стартови заплати могат да се окажат последния фактор, който възпира току-що завършилите студенти да се насочат към начина на живот в големия град. Докато сме още на вълната именно за работните места в САЩ, нека да обсъдим и тази новина, че работниците в Съединените американски щати се нуждаят от 1,8 милиона долара за своето пенсиониране. Какво означава това? Точно така, работниците все по-трудно спестяват за пенсиониране при положение, че и необходимата им сума непрекъснато нараства. Според национално проучване на Чарлз Шлаб, публикувано наскоро, средната цел на спестяванията в САЩ сега е 1,8 милиона долара, като това е повече от 1,7 милиона долара преди година, например. Близо 80% от анкетираните заявиха, че инфлацията и пазарната нестабилност пречат на спестяването на повечето средства тази година, а 36% от тези респонденти заявяват, че в резултат на това ще се пенсионират и по-късно от планираното. Като общата цел за пенсиониране в проучването на Шлаб не е с огромна промяна на годишната база, около 6%, но пък процентът на работците, които смятат, че е много вероятно да постигнат тази цел, е спаднал до 37%, за разлика от 47% предходната година и цели 53% през 2021 година. Сериозен спад в очакванията. Да. Много ти благодаря за този обзор, който направи за нас колегата Милен Симеонов.